Добре дошли в канала Fit in Minutes. Тук ще откриете кратки, ефективни и лесни тренировки, които можете да правите навсякъде, у дома, във фитнеса или дори в офиса. Нашата мисия е да ви помогнем да влезете във форма, дори ако имате само няколко минути на ден. Абонирайте се и нека започнем заедно това фитнес пътешествие. Имаме 5 упражнения, всяко по 30 секунди. Няма нужда от уреди, само ти и малко пространство. Готов ли си? Да започваме. Първо упражнение – Jumping Jacks. Подскачай и движи ръцете широко. Дръж темпото. 30 секунди. Второ упражнение – Берпис. Лицева опора плюс скок от тип Jumping Jacks. 30 секунди. Трето упражнение – лицеви опори. Ако е трудно, прави лицевите на колене. Дръж гърба изправен. 30 секунди. Четвърто упражнение – скватс. Клякай дълбоко, гърдите нагоре, коленете назад. Стегни седалището. 30 секунди. Пето упражнение – стандартни коремни преси. 30 секунди. И това е. Само 2 минути и половина, а вече имаш пълна тренировка за цяло тяло. Ако искаш повече резултати, повтори още 2 до 3 кръга. Абонирай се за канала, за да получаваш още кратки и ефективни тренировки.